Здравейте! В това видео ще ви покажа няколко детайла от кухнята зад мен, но не просто за да се похваля за поредния завършен проект, а с идеята да ви помогна при избора на различни компоненти от вашата кухня. Кухнята е П-образна. Когато ви се налага да правите такава кухня или Г-образна с бар, който е затварян на буквата П, е хубаво да заложите минимум 90 см между две части на кухнята, или казано друго яче, нишата, която се образува, трябва да е 90 см. Този размер е нещо като минимум, в който двама човека могат да бъдат в кухнята и да я използват без особена трудност. Все пак, ако имате възможност, се стремете към по-голям размер, поне от 1,20 м. Подредбата на шкафовете в кухнята също е от значение, понеже така създавате удобство и спестявате излишни движения. Може да видите на тази схема подредбата и зонирането в една кухня, което произлиза от начина, по който се използва самата мебел. При по-малки кухни може да си позволите да нарушите тази схема, но винаги е препоръчително да имате достатъчно място между мивката и котлоните. Конкретно тази кухня започва с открита част, която гледа към хола и трапезарията. В днешно време повечето кухни рядко са обособени в самостоятелно помещение, затова и често подхождам с такъв декоративен елемент за начало. Следват чекмеджетата, шкаф задължителен за всяка една кухня, като стандартно правя две малки и едно голямо чекмедже. В случая съм използвал скрити водачи с долно водене, а кутията е с твърдо дъно. Очаквайте скоро клип за видове водачи и чекмеджета. След шкафа с чекмеджета имаме съдомиална, която най-често се намира до шкафа за мивка поради ред причини. Това е самия шкаф за мивка отвътре. Направих тези кадри на ВК-то, за да покажа сифона на мивката. Това е оригиналният сифон, който идва с мивката. Повечето майстори не го монтират цяло, а го заменят с една мека връзка от ето тук. Нещо, което аз не одобрявам при наличието на оригинален комплект, който на всичкото отгоре има предимства, като това, че може директно да включите отходните води от съдомиялната в него и е доста по-прибран от някаква висяща мека връзка. Често шкафовете за мивка се падат въгъла и съответно стават глухи шкафове, като този демек затворени са частично в съседния шкаф, затова и тук направихме един допълнителен раф в въгъла. Следват два обикновени шкафа с раф, като един от тях пак е глух шкаф. В много други мои проекти там залагам кошница за такъв шкаф, но имайте предвид, че тези механизми носят главно удобство за сметка на използваемото пространство. Тук може да видите скобата, с която двата плота са захванати един за друг. Този метод е малко по-трудоемък от просто използването на лайсна за плот, но пък резултатът е доста по-добър и предпочитам да работя само по този начин. Следва шкаф за фурна и бутилера, кошница за бутилки. Това е шкаф, който също е доста практичен, затова ако има възможност не пропускам да го залагам в проектите си. Даже понякога слагам по два от него от двете страни на фурната. Хладилника е за вграждане, което определено създава доста по-стилен и изчистен вид на кухнята, но имайте предвид, че това има своите недостатъци. Като например размера на хладилника, който е доста по-малко на стандартните хладилници, също така липсват някои функции като диспенсър. Аспиратора е обикновен, с изтеглящ се телескопичен панел. Лично аз предпочитам да ги монтирам под нивото на горния ред, така че да запазя линията на шкафовете. Самия шкаф, в който е монтиран аспиратора, също е използваем. В него най-често са и компонентите за LED осветление, понеже там със сигурност имате наличието на ток за захранване на аспиратора. Следват редица от шкафове с рафтове за някаква посуда, сухи храни, въобще за каквото решите. Ако имате възможност, не уплътнявайте всяка стена с шкафове горе, така кухнята ще стане малко по-просторна и приятна за употреба. В случая сме оставили стената с прозорец без горни шкафове, като добавихме една полица в най-десния край, под която има LED осветление.
Стигнахме и до момента, заради който може би гледате това видео, а именно мивката под прозорец. Чувал съм от много мои клиенти, че това им е мечта да имат мивка под прозорец и напълно ги разбирам, изглежда много добре, но от практична гледна точка не е най-добрият избор. Първият проблем, с който се сблъсках в практиката, е височината на прозореца. Виждате как в случая мивката е изместена дясно, а не е центрирана и това не е случайно. Налага се заради смесителя, който би пречил на прозореца да се отвори, така че това е нещо, което трябва да имате в предвид. Друг проблем е липсата на светлина над мивката. Да, в хубав слънчев ден ще е приятно да миете чини и там, ако въобще това занимание може да бъде определено като приятно, но вече ще трябва да разчитате на осветление, идващо отстрани, а не директно отгоре, тъй като често просто няма къде да се сложи. Уверете се и че имате достатъчно хубава гледка преди да се хвърлите на подобно разположение на мивката. Ако не живеете в къща, оставете просто плод под прозореца, на който да си оставите чашката кафе, докато пушите цигарка и се наслаждавате на гледка. Последното нещо, което ще коментирам в тази кухня, са дръжките. В случая са клиентски избор и въпреки че не са точно в стила на кухнята, са доста интересни и се получават добър акцент. Имайте предвид, че дръжките много отварят кухнята, така че правилният им избор би направил кухнята в пъти по-добра. Ако се чудите пък защо не съм махнал фолията от вратите преди направата на този клип, понеже ремонта в къщата още не е свършил, а махането на фолията трябва да се направи най-накрая, тъй като примахвайки ги има статично електричество, който обира всяка една прашинка пърхоляк, останала в стаята. Така че моя съвет е махнете ги накрая, когато вече дори сте изчистили цялото помещение и ремонта е приключил. Надявам се клипа да ви е харесал, също така да ви е бил полезен. Повече мои проекти може да видите ето тук. Чао и до нови срещи!